Нищо, аз се вижда. Се вижда, няма страшно. Капраницата поръчка да става. Айде, това айде се духаме. Айде с кака ще духаме. Айде сега. Айде. Как се духаме? Айде. Браво! Браво на Канка! Кой направи Канка? Ти духа той папа. Тежко се духа, да палим пак. Ай. Узай. Ай, видя? Той гладен пак. Той гладен пак, бе.